Виждате капитаните на двата отбора. Ивелин Попов е този на българският национален отбор. Получи тази атака на нашия национален отбор и сега шанс за Канада. Хъчисън, хубаво подаване пред наказателното поле. Първи изстрел към вратата на България. Отправи го Рикец. Добре разиграха нашите футболисти. Прекрасен удар от далечна дистанция, но вратаря Борян се справя. Имаше без значение от тази камера зад вратата. Опит за подаване зад гърба на защитата. Това е опасно. Удар и аплодисменти за Владислав Стоянов. Втора ситуация. Внимаваше. Вижте още веднъж. Закъснява тук Веселин Минев да посегне за тази топка. Прави Христо в тази ситуация. Подаване за Ивелин Попов. Той оставя топката за Андрей Калапинов, който... Дяков. Ето тук предпоставки за добра българска атака. Тодор Неделев с едно докосване разиграха начите. Възможност да бъде реализиран гол. Да, това е 1-0. Но не вдигна победоносно ръце Галапинов, въпреки че реализира. Тодор Неделев подаде. След това с едно докосване, подаване към Галабинов, който технично изпрати топката в мрежата. Имаха претенции за засада канадците. Не бе отсъдена такава, а и ние няма да се вглъбяваме толкова в повторенията. Вляво от българската врата. Георги Миланов застанал плътно до Рикец. Към далечната града. Не е преминала опасността за българската врата. Центриране, там кратко разбъркване. Има ли кой да изчисти топката? Това е дуспа за Канада. Да. Крак да видим изчистването на Дяков. Изглежда наистина имаше съприкосновение между крака на Дяков и главата на Тосен Рикец. Ето, че Канада получава правото да изпълни дуспа в 27-та минута. Владо Стоянов, 27-та минута на срещата. Удар и това е 1-1 равенство в 27-та минута. Точно изпълнение на Тива Хъчисън. От ситуация, която по никакъв начин не предвещаваше подобно развитие, трябва да владеят. Дойде им самочувствие. Подхвана Едвини Бонсо. Атака, удар от дистанция в ръцете на Владислав Стоянов. Притеснен бе Бодуров, сгреши при изнасянето и дава възможност на Канада да стигне до втори гол. Удар, Владислав Стоянов се намеси и нямаше вдигнат флаг за засада. Още една добра реакция на Владислав Стоянов. Канадците, да видим дали имаше засада. Не. Най-крайният футболист в бяло-зелено покрива. Подаването на Тиба Хъчинсън също бе добро. Вдигна ръка за засада Николай Бодуров. Повторението показва, че такава няма. При добавката и Ранди Едвини Бонсо не спу. Продължи топката за Ивелин Попов. Попов почва да стреля, направи го точен изстрел, спаси вратаря. Мила Борян. След това пък Галапинов не успя да стигне до тази топ. Засилва се Ивелин Попов. Фаутово на близката града. Изстрел с глава в аут. От повторението. Ето още веднъж. Успяхме да вземе тази топка. Галапинов какво ще направи? Запави се и... Александров, който има пространство пред себе си, може да напредне и да центрира. Точно това и прави Михаил Александров. Ах, колко малко не стигна на Ивелин Попов да застава Емил Гаргоров. Никакви проблеми за канадския вратар. Вижте още веднъж ето това центриране и удара с глава на Николай Бодуров от трудна позиция. Успя да нанесе изстрел Николай Бодуров и просто за престиж, но успеха в такива срещи кара съперника да те уважава още повече.